В началото на 7 век две свръхсили господстват в Близкия изток – Християнската Византийска империя и Зороастрийската Сасанидска империя. Дългогодишното им съперничество прераства в опустошителна война през 602 година. Само за няколко години персите постигат поразителни успехи. Те завладяват Сирия, Палестина и дори Иерусалим през 614 година. По-късно напредват дълбоко в Мала Азия и заплашват самия Константинопол. За всеки наблюдател по онова време, Византийската империя изглежда на прага на пълен разпад. Именно в този момент на унижение и отчаяние, Коранът отправя смело предсказание. Пророчеството в Корана. В сура Ар-Рум се казва: Ромеите бяха победени на най-ниската земя, но след поражението им те ще победят след няколко години. На Аллах е повелята и преди, и след това. Изразът биди синин в арабски език означава период между 3 и 9 години. Когато тези аети били ниспослани около 616 година, византийците търпели тежки и непрекъснати поражения. От политическа и военна гледна точка, предсказването на тяхното възстановяване изглеждало крайно невероятно. Повечето съвременници биха очаквали окончателна победа на персите. Защо това предсказание е изключително? Първо, геополитическият контекст. Византия губи огромни територии. Иерусалим пада, свещеният за християните кръст е пленен, персийската армия е в своя апогей. Императорът Ираклий наследява разклатена държава и празна хазна. Империята е изтощена от войни и вътрешни сътресения. Едно рационално предвиждане през 616 година по-скоро би предсказало окончателния опадък на Византия. Второ, конкретният времеви диапазон. Коранът не говори за неопределено бъдеще, а посочва ограничен период в няколко години. Това прави твърдението още по-смело, защото го поставя в проверима времева рамка. Трето, публичното оповестяване. Това пророчество било рецитирано открито в Мека в период, когато пророкът Мухамед, мир нему, бил под силна опозиция. Ако предсказанието не се бе сбъднало, това щеше да подкопае доверието в неговото послание и да даде силен аргумент на неговите противници. Историческото изпълнение. Въпреки всички очаквания, императорът Ираклий реорганизира византийската армия и започва контранастъпление през 622 година. В следващите години той нанася поредица от тежки удари на персите. И през 624 година, 8 години след ниспославането на Сурата, Ираклий разбива армиите на персийците в няколко сражения в Армения и на следващата пролет през Тавър нахлува в Сирия по течението на река Тигър. През 627 година византийците постигат решителна победа при Ниневия. Малко след това персийският владетел Хосров II е свален, а Персия търси мир. До 628 година загубените територии са възстановени. Този драматичен обрат настъпва точно в рамките на времевия период, посочен в Корана. Пророчеството се изпълнява. Защо това се счита за чудо? Това не е просто щастливо съвпадение, а доказателство за божествено знание. Пророкът Мухамед, мир нему, не е бил военен анализатор. Той живее в Мека, далеч от центровете на световната власт. Комуникацията е бавна, а достоверните прогнози изключително трудни. И въпреки това, Коранът отправя ясно, проверимо твърдение за бъдещо събитие, и то се сбъдва в рамките на посочения срок. Аетът завършва с думите: на Аллах е повелята и преди, и след това. Това подчертава, че историята не се развива само според човешките сметки, а според божествената воля. Логическо размишление. Когато разглеждаме това пророчество, възможностите са ограничени. Съвпадение, политически риск, който случайно се е оказал успешен, или знание от онзи, който знае неведомото. Силата на предсказанието е в неговия момент, конкретност и публичност. То е направено в период, когато поражението изглежда окончателно. То поставя времева рамка и е запазено в свещеното писание, което се рецитира ежедневно. За вярващите, това съответства на твърдението на Корана, че той е откровение от Аллах, онзи, който знае миналото, настоящето и бъдещето. Знак в историята. Историята често е непредсказуема. Империите се издигат и падат по начини, който никой не може да предвиди напълно. Но в този случай, откровение, ниспослано в момент на геополитическо отчаяние, описва точно предстоящ исторически обрат. За мюсюлманите това е едно от историческите свидетелства за божествения произход на Корана. Книга, която не просто описва събития, а говори със сигурност за невидимото. Аллах, няма друг Бог освен Него. Ще ви събере Той в деня на Възкресението. Няма съмнение в това. А кой е поправдив в словото си от Аллах? Пророчеството за победата на византийците остава силен пример за тази истина.